И здравейте хора, аз съм Доджестик и снимаме втори епизод в нашия синглплеер world, по-точно моят синглплеер world. Бях на пътешествие и открих доста хубави неща. Ще ви ги покажа като си отидем в хомето. Но сега съм тук за малко акация, понеже започвам един нов проект. По-точно една нова сграда, която ще има акация, понеже това дърво не ми е от любимите, но не ми е любимото, но ми харесва доста. Също и вратата, понеже на 1.8 и 1.8.8 и вратата от акация става много хубава. На мен лично много ми харесва. И затова сега ще бъдем малко. Дай, саплингите също ги искам. Малко акация. След пътешествието абсолютно всички борони ми бяха изчупени. Всички инструменти ми бяха щупени, дори намерих в селото един меч. Щупих моя, щупих и него и направо толкова битки имаше с мобове, колкото никога не съм правил през цялата ми игра на Майнкрафт. Шегувам сега. Горе-долу така. Мисля, че това ще ми стигне, понеже сградата няма да е изцяло от акация. Това мисля да го направя някаква база тук, ама ще видя. Какво друго? 25 левел съм. Едва чакам да направя enchanting table и да се енчантна нещо. Какво друго? Много искам още диаманти. Аз въпреки, че намерих 3 в... намерих 3 в пирамидата, понеже намерих пирамида. Намерих всъщност 3 села и една пирамида. В пирамидата имаш... сега ще ви покажа какво съм намерил, не мога да ви обяснявам така. Много пъти го спирам вече този епизод и го почвам, понеже нещо бандика... фрапса ми се бъгва, извинявайте. И ми казва, че натисна някакво копче и той ми изпише, че дали искам да пусна стрим. И бе, общо взето тъпоти. Ще го изтърпа. Не е толкова фатално. О, леле, как не можах да го удара, бе? Как? Какво? Не. Благодаря ти, скапан крипър. Много ти благодаря. Искрено ти благодаря. Трябва да заривам за тази тъпа дупка. Абе, няма да се занимавам с тебе, махай се. О, не. Чао, паяк. Бързо. Не, защо бе, фак. Трябва да се разправям с този паяк тъп. Къде си, бе? Това е образен тъпунгер. Къде си, бе? Чупих си цветето сърди тебе, бе. Надявам се вече да няма тъпоти. Yes. Хайде. Така. И ето това. Значи покейвах. Това от пирамидата. Това също трейднах с селяните. Те са от пирамидата. Много две яки книги. FFT5 и Fortune 3. От двете села. Не, това е от Sugarcane ми, а и това е от двете села. Двете брони и това е общо взето. Ще дай малко факли. Саплингите мисля, че бяха... Да, ето ги. Тук имаше такова. Барут няма. Ето тук нека да събира барутчето. Ето тук стрелите и да, това е. Да, и това също е за пътеките, понеже то дърт е по-странен от другия, вижте. Забелязва се разлика, ако се вгледате хубаво. Има разлика. То дори името е различно. Едина е Coarse Dirt, а другия си е само Dirt. Така.
Значи, искам първо да видите вратата. Много е яка. Страхотна е. Красота. На мен лично много ми харесва. Така. Чуда се, тук да има ли врати? Нет. Не искам врати. Значи сградата... Не, първо искам да направя път. Всъщност, не знам. Не съм сигурен дали искам път. Ама съм сигурен, че искам да посада тези неща. Искам едното да е ето тук. Другото ето тук. И другото ето. Така, това силно ще го посада сега, дали да с бомил, а другите ще ги оставя да пораснат сами. Така. 15 би трябвало да стане, точно така. Добър съм на математика. Страхотен съм даже. Ей! Имаме дръвченце. Да го оставим. Не, всъщност ще взема още малко дърво. От друг материал. Това. Това. И може би това. И добре, окей. Така. Всъщност, така хабили се вече. Сега е на 230. Не се хаби. Така. Тук някъде трябва да е. Така. Ето тук. Така. Окей, това ще го пуснем. Ето тук. Точно, перфектно. Няма да ги научите често скоро. Така. Не знам къде да ги сложа. Може би ще го направя. Да, ще минава от ето тук. Ето така. Ето тук. Ще направя някаква арка. Ето така. Това дърво трябва да го скопираме. Сори дърво. Просто нямам избор. Пак едно минаваме. Да, така е, нали? Точно така. Добре. Слабове, задължително. Само се чуда какви да са. Обикновени. Така. Сега. Слаб. Слаб.
Слаб. Слаб. Тук вече е с другия дърт. Тук слагаме слаб. Така. Отзад не дам какво да е. Точно така. Така го искаме. Но тук се чуда само дали да е толкова широко или да е по-малко. Чай да пробваме. Ами да, само че е така искам да е. Ето така. Така ми харесва. Харесва ми, да. Само, да, точно така трябва да е. За какво бях тръгнал? Да, за огради. Оградите ще са бели, защото много харесвам белите огради. Как беше са? Само да пробваме дали е така, че винаги го бъркам. Така е. Така. Да започваме да правим арката. Тук пак бих сложил, само че е точно така, но напред да са. Хоп. Перфектно. Арката завършена. Нека тук сложиме така. Не знаме, тук може да се качваме. Абе, за сега нека да е така. Не. Много ми става натруфено. Предпочитам да е така. Ами ако пробваме с такива. Така. Окей, добре, така не е зле. И тук бих сложил един чест. Да. Окей, пътя. Сега най-трудната част е пътя. Нямаме дърт. Защо го чупа това винаги? Да, всъщност после ще ги сложа тя.
Няма представа какво е това. Да, това е когато гръмна крипа. Точно така. Стане е така като път. Трябва ми също и този на зъбе. Този камък, който има. Той всъщност... Знам как се прави. Това ще го намерим. Така. Тук малко. Тук. Сега малко такъв камък. Няма да излезе, мисля, че. Никак даже. Така. Много сме добри. Отиваме. Не, първо ще спим. Първо спим. Ох. И сега, познаете къде отиваме. За лиани, които не знам къде ще ги намеря. Да помисля. Не, няма да ходя за лиани. Много далече. Не ми се ходи. По-нататък. Новата постройка ще е тук. Тук трябва да сложим още нещо. Какво да е, само че... Гравел. Да, гравел ми трябва. Да, там има гравел. Идем да си го гепя. Алаймен кукината. Сканте гравел. Не ми давай флинт. Браво. Колко имам? 11, ще ми стигнат. Кукината. Така. Много добре се получава пътя. Много ми харесва. Тук може да сложим малко камък. Така. Така. Като цяло е много добре. Опа.
Да, окей. С път за сега сме готови. И мисля да направим... оп. Да, вече мога да сложа цветчетата. Мисля да започнем... Къде беше това? Да започнем новата постройка. Опа! Новата постройка. Така, окей, почваме. Значи всъщност първо ще ни трябват ферми. И трябва още огради. Да, така се прави. 5. Това се тая. 1, 2, 3, 4, 5. Така. Окей. Тук обаче... Не знам как да го направя, освен да сложа стълби. Ама искам всичко да е на едно равнище. Това ще го махнем това нещо. И де факто сградата ще е точно тук. Като завърша, ще спра клипа. И... това ще е за втори епизод. Това пак трябва да го изсечем. На най-неподходящите места посадих дърветата, между другото. Поне ще паднат саплинги. Така. Вижте колко бързо ми се хабат инструментите. Така. Какво сега? Ох. Леко знаете как съм се схванал. Ох. Добре. Така. Оп, оп. Оп, оп. Нет. Не или да? Така трябва да е, да. Окей, значи тук 3. Така. Отдолу с, как се казваше, спурсвуд. Не, като цяло да държа да е... Не, няма да е дигната. Ще си е на земята. Или пък не. Да, дигната ще е. Ето това няма да е тук. Бързо ще сложим дърт. И да. Не, сгреших тук. Това не трябва да го пъваме. Така, окей. Дънг.
Оп. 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 Не. Предпочитам да е съвсем такова. Опа. Точно така. Да, тук ще сложим... Не. Или пък не. Да, просто тук ще сложим така. Не. Нет. Така. А? Така. Така. Добре. Горе-долу. За сега е добре. Тук как ще го направим? Нямам си на идея. Някаква такова, искам да е някаква по-отворена сграда. Тук пускаме така. Не. Продължаваме си го така. Не обичам много шаренията. Искам да е в един стил всичко. Окей. Таванчето тук не ми харесва много, затова може да сложим стълбички. Те оправят винаги всичко. Оп. О, не. Тя виси тук стълбата. Лошо. Ако направим ето така. Ох, не така бе. Е така. Харесва ми. Важното е на мен да ми харесва. Така. Оп, оп.
Вау, перфектно е. Мога да сложа само тук. Или не може. Да погледна само. Харесва ми. Както казах, обичам разчупените сгради. Да не са еднакви и еднообразни. Да го чупим. Така. Това го затварям после отстрани с дарк слабове и е перфектно. Почти сме готови и почти клипа вече свършва, така както виждам, че върват нещата. Ох! Ти ще ме стреляш, бе? Ти ли, бе? Крипър ли видях? Не, припознал съм се. Да, това го правим така, това го правим така. Това го правим, опа. Не, бе, така. Излизаме от тука. Отваряме го с Dark Swap. И тук го продължаваме напред. По-точно не напред, а нагоре. И загоре... Какво ще сложим загоре? Не, бих сложил стъкло, да. Това си е точно за стъкло. Само че тук факлите не ми харесват много. Защото тук бих сложил ето такива. Само че... Да. Така. Нещо такова иска да се получи. Чакайте. Последното. Не. Така. Ами да. Това беше от мен. Dajestic. Благодаря, че гледахте. Ако ви е харесал, дайте палец нагоре. Очаквайте още клипове в тази поредица. И до скоро!